Здравейте! Да, да уточним, че всъщност работих 20 години в телевизия Видеосад и сега се върнах към първоначалното си образование. То е да бъда учител и от 2 години работя в едно училище. Едновременно с това изследвам надарените деца. Всъщност темата, която ще ви представя е доста в начален етап, но все пак искам да повдигна някои въпроси. Какво е надареността и следването на даровитите деца, ако не го свържим с четенето, с библиотеките и с цялата тази комуникация, за която говорим? Надарените деца, както казват мнозина изследователи, са капитала на всяко общество, на всяка нация, на всяка държава и тяхното своевременно откриване и подкрепене влизат в приоритетите на много образователни системи по света. У нас обаче в последните десетилетия в стремежа да се даде равен шанс на всяко дете, на всеки ученик, като че ли се обръща повече внимание на децата, които срещат обучителни затруднения, а специалната подкрепа на децата с изявени дарби нерядко остава в сферата на добрите пожелания. Темата за тяхното откриване, идентифициране, подкрепата, за целенасочената работа с тях, така че да развият таланта и надареността си, остава малко в страни, но тема на моята дисертация, на моето изследване ще бъде и този въпрос, коя точно е талантливата част на съвременното общество и коя е подкрепещата образователна и културна среда за надарените и за изявените ученици в нашето училище. Какво знаем и какво все още не знаем за обучението на талантливите деца? Тук само ще вмъкна един термин – надареност. Схващането относно надареността се променя значително от времето, когато за пръв път е употребен този термин в началото на миналото столетие. Първоначално се е използвал при възрастни, които имат високи постижения. След това се прилага и за малък брой деца. Според изследователите става дума за около 1 до 2% от децата и от възрастните, които показват изключително високи успехи в училище или пък талант, надареност. В американската литература се среща термина gifted children, надарени деца, който се различава от термина гений и се обозначава, с който пък се обозначават най-високите постижения в човешката дейност. Образователните експерти препоръчват децата с изявени способности да бъдат обучавани по индивидуални учебни планове, но в училищната среда у нас, за да се постигне оптимално развитие не само на дарбите им, трябва да бъдат развивани и социалните им умения. Липсват обаче на този етап системни проучвания за това колко и каква подкрепа получават надарените ученици. Според голяма група автори, портрета на надарения ученик включва общо интелектуалните способности, високия коефициент на интелигентност, специфично ориентирани способности, творческо мислене, специфична надареност в областта на сценичните или художествените изкуства. На децата с висока степен на интелектуално развитие и специални способности в областта на науката, изкуствата и спорта, особено в последните училищни класове, се разчита да станат двигатели на цялостния икономически, социален и духовен живот. И те стават двигател на прогреса в различни области. Затова вниманието на цялото общество, според мен, трябва да бъде не просто засилено, но и да бъде изградена една дългосрочна визия за систематичната подкрепа на тези деца и на тяхното обучение. Училищната институция е тази, която може в най-голяма степен да подкрепи дарованието, да го насочи и да го развие максимално и да създаде поддържаща и стимулираща подкрепа, насърчаваща среда. Работата с надарени талантливи деца в свободното им от учебни занятия време в областта на науката, изкуството, спорта е приоритет на този етап на различни неправителствени центрове и организации. И един от водещите акценти за работата с тези деца трябва да бъде първоначалното оценяване на специфичните им потребности. Важен аспект включва подкрепата на деца и ученици в неравностойно положение с изявени дарби, чрез създаване на така наречените менторски програми, обучение в лидерски умения, насочване към използване на различни налични
образователни ресурси. Един от актуалните въпроси, който се оформя като част от дисертацията ми, която е на тема дизайн на обучение на надарени деца в гимназиален етап, е има ли и достатъчно подготвени педагогически специалисти, учители, педагози, които да идентифицират надареността, да планират специален, конкретен, индивидуален дизайн на обучение и да осъществят фокусирана подкрепа с цел да се развие надареността в талант. На въпроса какво е надареност, педагогическите специалисти нямат еднозначен отговор, но все пак ще цитирам една класификация на Фриман и Уиланс, които приемат, че това е висока способност в областта на техниката, на математиката, социалните науки, лидерските качества, естетическите изкуства и общо интелектуалните. За да се очаква положителен резултат в посока подкрепа на надарените деца у нас, е целесъобразно да се тръгне най-напред от подготовката на педагогическите кадри по този въпрос и да има достатъчно подготвени учители, които със специални програми, дори защо не и учебници, да подпомагат развитието на надарените деца. Мит е, че надарените и талантливите деца са и ще бъдат най-добрия и желан модел на поведение. Понякога неразбирането от страна на родителите, на учителите, на обществото, неадекватните им очаквания, пренебрегването на специфичните особености на тези личности могат да доведат до това част от надарените деца да бъдат отхвърляни и в образователната среда да бъдат непредпочитани от своите връстници, дори да се превръщат в носители на модели на асоциално поведение. Надареността в конкретна област може да бъде свързана с констатирано изоставане в друга област. Американският педагог Рейман Солсинг в книгата си «Преподаване на надарени деца и юноши» твърди, че талантливите деца често имат способности, които изискват повече знания, отколкото обикновено се предлагат в стандартните курсове и учебници. Важен елемент в подкрепата им според него е и социалният и емоционалният растеж на тези деца. А по думите на един от ярките примери за педагог, който стимулира учениците у нас да достигнат тавана на своите възможности, учителя по физика от Казанлък Теодосий Теодосиев, едно добро общество е това, което реализира тавана на възможностите на своите граждани, тогава и за всички е добре. Своя начин на обучение на деца с висок интелект от цялата страна, които обучава той назовава методика за формиране на силов интелект. Негови ученици са едни от най-големите откриватели на нов начин за наблюдаване на молекулните движения, първенци са в производството, изследванията с лазери, производители на камери за НАСА и други следователи, бъдещи учени на високо интелектуално равнище. И това са само част от доказателствата как може да се работи за откриването, подкрепата и специфичния дизайн на обучение на тези деца. Присъединявам се към онези автори, които заявяват, че творчеството днес е толкова важно, колкото и грамотността, че творческите заложби са у всяко дете, но стигайки до гимназиален етап, повечето деца, като че ли в страха си да не сгрешат, започват да губят тези оригинални идеи. Пикасо казва, че всички деца са родени артисти и проблема е да останеш артист, докато растеш. Всъщност, какво е интелигентността в днешно време? Тя е различна от представите за нея в миналия век. Днес мислим визуално, чрез звук и картина, в абстрактни термини, мислим в движение и интелигентността днес е динамична и интерактивна. Според един от световно признатите днес педагози Кен Робинсън, с чиято позиция се идентифицирам, творчеството е процес на проява на стойностни идеи, на различни начини за виждане на нещата. А един от съществените въпроси и предизвикателствата днес пред педагозите е как да подпомогнат учениците си да откриват, да развиват своите таланти, така че училището да не им пречи за това. Надарените деца са мост към бъдещето и за това отговорна задача на цялото ни общество, но най-вече на педагогическите специалисти,
е не само да откриват своевременно тази надареност, но и да осигурят подходящ дизайн и инструментариум за такова обучение, което да изведе до развитие на най-доброто от потенциала на децата и младите хора. И завършвам въпрос, готови ли сме да поемем тази отговорност и това предизвикателство?